Баща Небесен, сърдечно сме Ти благодарни за днешния ден, който преминава очи благи. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Молим, Отче благи, Ти да ръководиш нашите размещения върху Твоето Слово и онова, което научим от Него. Да ни даваш мъдростта и силата на Духът си да го вършиме в нашия живот. Беше ми дадена задачата нещо да говорим за това как да се обхождаме. Някой малко разтегива темата, но аз се спрях на тези стихове. Апостол Павел имаше доверие в младежите. Пише това послание към Тимотей и другото към Тит, като към млади хора. И за да Тит е имал пък една особеност, дарба да организира нещата. Затова апостолът, като отправя своето послание, казва да довършиш недовършеното. Започнали работа в Крит, но имало още да се върши, апостолът заминал. Но оставил Тит там да довършиш недовършеното. И тук дава наставление и на Тимотей. Да знаеш как трябва да се обхождат в дома на Бога. В оригинала думата за обхождане е една съставна дума и значи да вървиш посред людите, да се обръщаш към тях. Как да се обръщаш, как да се обхождаш с тези люди и как трябва те да се обхождат в Божия дом. Какво да правим? Защо е църквата на Бога? Мислили ли сте за това нещо? Защо не идваме в църква? И защо Христос създаде църквата? И евангелист Лука, като пише в Дела на апостолите последната среща, която има апостол Павел с епископите и презвитерите на църквите в Мала Азия и се среща с тях на брегът близо до Милит, им казва, че Бог чрез кръвта на своя син е създал църквата. За какво? За какво Христос проля кръвта си? За да създаде църквата. Защото Той казва, че Той изгражда. Ако някой от вас мисли, че те служат да изграждат църквата, лъже се. В 16 глава на Евангелието от Матей, когато Христос разкрива какво е Той, като пита учениците какво мислят людите за Него, и след това дава конкретно въпросът към своите ученици, а вие какво мислите? И тогава Петър става изразител на всички, казва, ти си Христос, син на живия Бог. И тогава Христос казва, върху тая скала ще изграде моята църква. Скалата не е Петър. Петър е камък. В оригинала са употребени две думи. Петро и Петрас. Едното значи скала, а другото значи камък. Петър е камък, а Петрос е скала. Изповедта, че ти си син на живия Бог, това е скалата. И Христос казва, върху тая скала, аз, не ти Петър, а аз ще изградя своята църква. Защо я гради Господ църквата? Какво му трябва? Апостол Павел дава
обяснение на това. Посланието към Ефесяните, 4 глава, от 11 до 15 стих, апостолът дава ясно указание за какво Бог основа, създаде църквата, за какво проля кръвта си и защо изгражда. И Той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други пък благовестители, а други пастири и учители за делото на служението, за назиданието на Христовото тяло, с цел да се усъвършенстват светиите. До кога? Докато ние всички достигнем в единство на вярата и в познаването на Божия Син до пълнолетно мъжество в мярката, ръста на Христовата пълнота. За да не бъдем вече деца, блъскани и завличани от всеки вятър на учение, чрез човешката заблуда, в лукавство, по измамителни хитрости, но действащи истинно с любов, да порастем по всичко в Него, което е главата Христос, от когото цялото тяло, злобявано и свързвано, чрез доставянето от всеки став, според съразмерното действие на всяка една част, изработва растенето на тялото според назиданието на любовта. Вътре в църквата и само вътре в църквата са служенията в твоята пълнота. Вътре в църквата. Бог даде. И тези служения имат определена цел. За да расте църквата. Бог обича много метафорите в твоето слово. И писанията и апостолите, и те използват тези метафори. Аз като младеж, още малък, в гимназията още се възхищавах на тези стихове, които пророк Исаия използва. Една чудесна метафора, която обръща целия свят. Слушай, небе, дай ухо земю. Господ говори. Няколко думи само, но целият космос се заангажира. И тук апостол казва, че църквата е тяло Христово. Това е една от метафорите за църквата. Тяло Христово. И той дава едно описание подробно в посланието към Римляните, 12 глава, а също и в Коринтяните, 12 глава. Едно подробно описание, като сравнява човешкото тяло и оттам дава тези служения, дарби, които се дават в църквата. Че има цялото описание от главата, слиза пръсти до краката и всичко това има образно и духовно значение в църквата. Един е казва ухо, друг око, друг ръка. Аз много искам да имам видение, ама Господ не ми дава нито едно. Значи не зависи от този, който иска, а от този, който дава. Аз пък мога да говоря, значи съм език. Не съм ухо, а съм език. Друг може да слуша Божия глас. Той по ухо. Но какво се дава това? Каква е целта? Да се усъвършенстват светиите. Вижте, какво и да ти дай вече тук. Какво казва апостолът? Какво правят тези части на телото? Какво допринасят те? Вижте какво казва апостолът.
от когото цялото тяло злобявано и свързано чрез доставяне от всяка щав според съразмерното действие на всяка една част изработва растението. Какво допринасяте вие за растението? Запитва ли се някой? Какво допринасяте да расте църквата? Така казва Словото. Че всяка една част трябва да допринася нещо, за да се расте. Да расте църквата и същевременно израстват всичките части. Защото когато е малко тялото, и частите са малки. Но като израства тялото, става по-голямо и частите става по-голямо. Тялото расте. Как? Чрез действието, което Бог дава. Имам у дома едни стари книжки, които са за неделните уроци. На времето се издаваха за 3 месечи за неделни уроци, изучаване на Словото Божие. Имаше един пастир тук, Петър Минков, който се занимаваше с младежите. Той общуваше много добре с тях. Те по-възрастните от мене, помежду разговорите си казваха Минкиша. Пастир Минков, между те, като приятелско. Минкиша, те го знаеха кой е. Той ми даде едни такава за 4-5 години и там като ги прегледах, всека един урок имаше по един пример вътре. И тогава ми направи впечатление един разговор. Един човек, става въпрос, църквата е била в Ню-Йорк, пастърът е бил доктор Тинг и човекът пожелал да стане член на църквата. И той му казва, много добре, радвам се, че е така. Сега има една група в църквата, която води хвалението в църквата. Друга група подпомага благовестието. Трета група се занимава с разпространяване Библията, евангелизира. Четвърта група посещава болни, немощни. Пета група казва, има задължението и са взели да се молят за успеха на Божието дело. В коя желаете да бъдете? А той отговорил, аз искам само да остана член на църквата. И тогава Тинк му казал, няма такива членове в църквата. Това не е църквата, която вие желаете да дойдете. И така, къде работите вие в църквата? Какво вършите в църквата? Апостол Павел казва, всеки став допринася с нещо за растежа на църквата. Като разгледаме Божието Слово, ние виждаме, че църквата има 2 работи в този свят. Една е вътре в църквата. Да се усъвършенстват светиите. Но то е действието на Святия Дух вътре в църквата, чрез служенията, които Той дава. Всеки став трябва да допринася нещо за растежа на църквата. Ако не допринася, не може работата е вътре. Това е като мъртви клетки, които тялото изхвърля. Те не са нужни. Вътре в тялото са само живи клетки, които допринасят за растението на църквата, за растението на тялото. Другите са мъртви клетки, тялото ги изхвърля. Втората работа е вънка от църквата. Но ако църквата не си свърши работата вътре, т.е. светиите не израстват в вярата, не се усъвършенстват, не са деца в вярата, люшкини насам и натам, и ние сме свидетели точно за това. Дойде някой от някой, дойде да го видим. Преди години дойде тук брат Висарион, съвременен Христос. Айде да го видим, дали е. Люшкини на учението. Христос казва, че и дойдат много лъже Христи, лъже пророци. Не отивайте.
Христос казва, не отивайте, ама дай да отидеме. И салонът беше препълнен. Така го по телевизия. Ами ако не беше отишъл нито един от вярващите, салонът беше ще да бъде празен. И няма да може да се разпространява своите лъжеучения. И ето го, значи сме деца, люшкани от всеки вятър на учение по човешката заблуда. Значи не сме израснали още. Значи църквата не си е свършила работата вътре. Да израстваме във вярата. Църквата е Божий инструмент, чрез който Бог работи в този свят. Слушах една легенда, която представя един разговор между Христос и Архангел Гавриил. Архангел Гавриил казва, добре, извърши изкуплението, възкръсна, а сега си тук, какво ще стане с това учение, с това спасение, което си изработил? И Христос му казва, оставих 12 души ученици долу, те ще го продължат. Значи Христос разчита на нас. И на теб, и на мен. Да продължим онова, което Той е направил. Да благовестваме Словото. Какво е благовестието? На много места евангелистите казват, благовестваше за царството. Кое е царството? Божието царство. Царството на тъмнината е тук на земята. Но тук действа и царството на светлината. Работата е на църквата и на вярващите да работят, да се разпространява царството на светлината чрез благовестието за царството. Защото царът е дошъл. Някой казва, че ще дойде Христос, Той е дошъл. Той е тук, Той царува. Вярвате ли го това? Но така казва Словото. В Откровение 5 глава четем там. Изкупил си от всеки народ, език и племе. Какво? Царе и свещеници. И те царуват. Така ли си смятат те, че си царе? Представители на царят в този свят, в тази земя тук. Работим за царството. А благовестието е средството, с което Бог работи. То е поверено на нас. И така в първото послание към Коринтяните, 1 глава, 21 стих, апостолът именно говори това. Това, което човеците го смятат за нищожно, Бог избра точно него, за да действа чрез него. Защото понеже в Божията мъдра наредба светът с мъдростта си не позна Бога, Бог благоволи чрез глупостта на това, което се проповядва, да спаси човеците. Благовестието за царството. Това е, което Бог ни е завещал. И Той иска от нас да го проповядваме. И то сега. Именно тази работа на църквата е поверена от Христос. Защо не станеш член на църквата? Това е работа в църквата. Да се работи за разпространяване царството на Христос. Не наблюдател, не да се ползваш само, но да допринасяш за растенето на църквата. Задълженията вътре в църквата са една от големите привилегии, които Господ ни дава. Царят на вечността, царят Христос те прави съработник в Неговото царство, а ти не искаш.
съработник на Христос за установяване царството му. И може да е малко трудно, но Словото е много реалистично. Той не говори, че ще бъде всичко по мед и масло, людите ще ни посрещат с овации. Няма такова нещо. Христос казва, какво? В света ще имате скръб. Но дързайте, аз победих света. В света ще имате скръб. Ще има страдания. Бог го казва в Словото. Той не казва, че няма да има страдания. Казва, че ще има страдания. И тук не трябва да се оплаквате. Ние сме малко хленчещи християни. Постоянно се оплакваме, като съвременните наши интелектуалци, които постоянно се оплакват от младежите, постоянно се оплакват от обстановката. Ами те сте ги възпитали тези младежи, що се оплакват от тях. Че били такива, че сте правили такова, че такива работи ставали, ами кой е виновен? Възрастните са виновни. Що са виновни? Кметовете на това са възрастни. Всички парламентаристи са възрастни. Министрите са възрастни, президента възраст. Що се оплакват от младежите? Вие сте ги възпитали. И точно това става и с християните. Постоянно гледам, моля, това ми стана, онова ми стана. Та защо Господ допуска това, защо онова? Имате ли представа какво е Бог? Всемогъщият, който владее в световете, който контролира абсолютно всичко и нищо не става без негово знание. И е допуснал нещо до някакви изпитания, той иска да ти привлече по-близо до себе си. Да не се дърпате от него, а вие се дърпате, не искате да имате такива неща. И това е, значи, да израстваме във вярата. Тая работа вътре в църквата. Бог не иска да ни спасява от тези неизгоди, които има в този живот, а да ни калява в живота, за да може да понасяме всичко. И точно това има предвид апостол. И трябва да го знаем и това, че Бог използва всички неща, които са на Негово разположение. Той е много добър педагог. Знае точно какво трябва да върши с всеки един от нас. И вижте какво е заключението, което дава Той. Никое наказание не се вижда на времето да е за радост, а е тежко. Бог е реалист. Това е какво е. Но какво казва? Но после при нас е правда като мирен плод за тие, които са се обучавали чрез Него. Искате ли Бог да ви обучава да израствате с вярата? Ами не се оплаквайте от нищо. Каквото дойде, добре дошло. Знаете ли какво трябва да правим при такива неща? Как може в това положение, в което се намирам, да прославя Бога? А ние искаме, как може да се отървем от това нещо? Има разлика, нали? Как може да прославим Бога в това състояние, в което аз се намирам? Бог го допуснал, но как ще стане да прославя Бога? Спомням си, когато влезах в първата вечер в филията, следствения отдел, викам сега какво? Викам какво? Благовестители се на всяко време благовестител. Къде има значение? Кой човек тук и това е. И по цяла нощ съм разправил Библията на тези, които са заедно с мен. Подробно. Какво е вика това? Какво е това? И почваш да разправяш нещата. Това е положението. Как може в това положение, в което се намира? Допринася мирен плод за онези, които са се обучавали чрез Него. И така, църквата работи, за да се усъвършенстват светиите, да израстват. За да може какво да прави? Да работи вън. Но ако не сме израствали, не може да работим вън. В края на 60-те години на миналия век имаше една голяма мисия Ауките. Има издадена една книжка тук, беше внесена нелегално през това време. Ауките са едно племе в Африка, в Северна Африка, в Африка, в Северна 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 Африка, в С
големите джунгли на Амазонка, не чули за Божието Слово. 4 млади семейства отиват там с съвременна техника, високовити, съобщават чрез един самолет, който използват, понеже са пръснати, кои са, какво са, защо са дошли. Няколко дена така. И след това решават да седат вътре и да направят контакт с тях. И при слизането и 4 биват убити. Техните жени обаче остават. И те продължават делото. И в края на 60-те години една конференция на Световният евангелизаторски поход в Западна Германия, един от делегатите от тези ауки и казва: аз съм един от убийците на тези 4 мъже. Тая метафора, казано още от времето на Тертулиан в първите векове на църквата и страданията, казва: кръвта на светиите, семето на църквата, важи и сега. Кръвта на светиите е семето на църквата, чрез която Бог действа в този свят. Имаме църкви в България, които никой не ги посещава. Не искат да работят там. А има. Църкъв Разлог. Добре обзаведен пастирски дом. Просто влизаш и всичко е там. Всички съдове, всичко, което е необходимо. Модерно обзаведен. Няма кой да отиде там. Не ви казвам ли още места? Това е положението. Защо не искате да вземете Божието иго върху себе си? Божието царство, Христос използва една друга метафора, че представлява като лозе. Но това лозе е моя собственост. То ми е наследство, завещано от Бога. Аз съм собственик. Какво трябва да правя? Да работя в това лозе и да се радвам, когато дава плод. Това е работа на църквата. А не да идваме тук и да казваме много хубаво, какви хубави песни бяха, слава на Бога, и да се отидем. После, следващия път пак ще дойдем. И понеже вярващите не са израснали, както се изисква от Божието Слово, се рискват с разни учения. Какво е вашето мнение за кармата? За прераждането. Във всеки един уважаващ всеки дневник има зодии. И когато съобщава за някой личност, министър или друг, коя зодия, вие коя зодия са? Вижте, не се смейте, аз съм го слушал на вратата тук при излизане. Дошъл тук на мощта и се пита, какво пише днес за нас, нашата зодия? А отгоре съм слушал между младежи, вика, ти коя зодия си? Дошъл в Божия дом. Аз се интересувам какво пише в зодиите за него. Значи, окултните системи нахлуват вътре в църквата. Какво е вашето отношение? Трябва да някой път да се занимаваме с това. Карма, прераждане, защото някой каза, в Библията пише за прераждането. Пише ли или не пише? Да растем във вярата, да се усъвършенстват светиите, да знаеш как да се обхождаш в църквата, да знаеш какво е църквата, как да се обхождаш. Ние живеем в един свят, в наше време, това е времето на окултизма. И този окултизъм влиза вътре в църквата.
Правите ли ви някой път така? Гадаеш с Библията. Ама вика Библията, ама не е така работа. Ето го, гадаеш си с нея. И си вярваш, използваш гаданието. И отиде Якон Филип, къде е? В Самария. Какво беше Самария? Там почитах един голям магиосник. Симон, магиосник. И всички го следваха. Значи бяха окултисти. Отиваха при магиостика. В наше време екстрасенси, гадатели, врачки, врачовници, т.н. докато ги издигаме за светии и строим църква на тяхно име. И там в Рупите е център на такива сили, които действат. А не се замислиме за нещата, които са вследствие от това. Знаете ли защо беше унищожен Ню Орлеан? Задава ли си въпроса? Защо по-там целият град беше унищожен? Такива работи не се пишат под пресата, защото не са подходящи. Центъра на сатанистите. Това е Ню Орлеан. Но има една граница, до която може да се върши грях и граница, която вече не може да се върши. И щом стигнеш тази граница, се унищожава. Защо беше това наводнение в Ямболския окръг? Знаете ли защо? В България там е център на окултистите. Защо беше залят там Монтана? Там е център на сатанистите в България. Защо беше унищожено Хаити? Преди 200 години сключват договор с дявола да му служат. И сега, края на 200 години, трябваше да го възобновят този договор. И какво стана? Бог унищожи всичко. Тоест, този, който ръководи абсолютно всичко. Допуска до известна граница да се върши нечестие, но повече не може. И така, какво направи Якон Филип? Благовестваше Исус, нищо друго. Това, което трябва да правим ние в наше време. Благовестваме Исуса. Това е, което Бог очаква от нас. Това е работа на църквата вънка. А вътре да се израждат светиите, да израстват. Но вътре всеки един от нас трябва да допринася за това растене. Със служението, което Бог ни е поверил. И не знаете какво да правите. Преди 2 години имаше в една тези духовни мани, които се разпространяват, един син на 16 години се оплаква, не знам ли какво да правя. А той му каза, като не знаеш какво да правиш, взимаш метлата и почваш да метеш, и това е работа в църквата. Искаш да знаеш какво да правиш. Почви всичко това, което ти харесва най-напред. Почви него да го правиш. Щом не знаеш какво да правиш, това вика хубаво, почви. Има един момент обаче, който е действие на Духът вътре в нас. Духът почва да се радва, че правиш това. Ти чувстваш задоволство, че го вършиш. Но от друга страна и другите се ползват от това нещо. Това е работата. Това трябва да го правиш. Допринасиш с нещо за растене на църквата. Защо? Защото това е, което Бог иска. Вътре в църквата Бог те прави сътрудник, с който иска да изгражда църквата си и тебе вгражда, и чрез теб изгражда църквата си, за да расте Неговото царство. И по това нещо ти ставаш вече инструмент в ръката на Бога. Той те вгражда и същевременно служи да изграждаш другите с онова, което Той ти е дал.
като това е служение. Това е работата вътре в църквата. И затова трябва да прегледаме себе си. С какво допринасяме да израстваме във вярата. Един друг. Бог да ни благослови.